Новката. Хъркаш! То заспа, бе, да го ева. Си го виж какво приде. Е, паси путката майна, бате. Ева как хърка, бе, не, бе. Happy for my god. Това, това прави ли се? Дали се прави? Е, бил байк. Много ме разпиваш. Двама негри пикаят от един бос, един вика, леле, копале, колко студя водата, а другия. Да бе и дълбок, това го знам. Да не умреш, бе, е! Как, как хърка, бе? Е, паси путката, майна.